приятели, сега с моя... Чакайте да влезам при камерата, че малко днес е такова. С моя брат. Днес с моя брат ще пренещуваме на България. На България. На леглото за 24 часа. Да започваме да днес сме си взели зърнена закуска. Там чипсовете му има един катат, изядох моя чипс, ми стане само това. Туалетна хартия, сок, това шишенце. Имаме няколко секунди. И таблет за моите филмчета. За сега си гледах Класът на скандалните. Чакайте да видя, да. И беше много топло. Тъподе. Добре, какво да вземем още? Всичко, което ни трябва. Аз нямам от телефона ми. Добре, вода. Видим да си взема за вода, защото аз пия. Сок. Чакай. Добре, после ще ни донесат. Добре, и 3, 2, 1, таймер започва 3 часа на леглото. Аз утре съм на даска. Ама дрехни. Айде, ела. И който слезне първи на леглото, то не знае. Защото миналия път челендж. Аз сега почвам зърната закуска. 3, 2, 1, започва. Не можем да ходим до туалет. Можем да ходим само до туалетна. Туалетна. Защото миналия път. Това беше. Да, вижте какво рисувахме с него. Овца на дърво. Какво е овца? Овца. Какво е овца? Ей това. Събра какво е овца. Много е нарисувка. Илка, виж! На тъщата с любов за... Йоу. Приби. Аз правя звуците на бързи коли. Аз помисля, че ще ги правиш на SML. Аз мога да гледам малко SML. SML. Да. Много ги харесвах. Той ни ме беше таковал и ме беше маниачил и той в тия SML. И се бех маниачила толкова много. Ето. Отивам тук. Обръщам камерата. Да, гледахме в канала. Аз гледам SML. Please subscribe. Последвайте го. Илонка Чавдарова, 3 нещо там. SML. Защото той използва на Леля това. Юка имат ново видео. Добре, чакай. Отиваме при English, пишем S. M, къде ти е M? И L. SML. Добре. Ето най-новото видео. Окей. Много е кринж. Те са много смешни и затова бих се маниачила. Най-ми харесва Джеки. Джеки. Той го гледа. Мога да го гледаш при мен, бе. Магазите го. Гледай при мен. Това е 13 минути. Моля, забравяйте да взема чипса, другия, лютя. Тъпо съм. Добре, имаш 5 минути, тръгвай. Да. Де ще станат 8. Да. Обръщам. Той търни, че сте с мене. Таковах и органите и оправах леглото. Имаме такова челендж, който стъпи първи на земята губи. Имаш още 1 минута. Тони, гитарата, моля те, Ио. Много скучно това ново видео. SML! Имат 8 милиона. Аз мога да гледам непета страшилки. Чакайте. Непета и страшилки. Баба Звездара. Бабушка.
Бабушка. Бабушка. Ни пита страшилки, защото там е Соня Майер. Ето е моята любима. Тя снима много страшни видеа. И Юка, знаеш какво означава бабушка? И се отдава много да снима. Юка, знаеш какво означава бабушка? Баба. Да, точно. Така, доиграли се с Меган, що она натворила. Аз съм ги гледала всичките. Ето тук с Кира, Шакира. Ма най-любимото ми е това. Не е това. Не е това. Сърбиен. Тук тя беше си забрала паметта. Абе, тя и се отдава много. И любимата игра е Стерео. И на мен ми беше любима. Ей, тук е много яко. Тя беше в огледалото. Миналия път, като човек. Защо ме изгони от та? Итак, ребята, Миналия път, като ме бе, получали пятница час. 13. Аз станах. Да. И загуби. Мы с Соней сидим напротив этого жуткого зеркала и думаем, что Ето да делать. видите. Много нема страх от сестра Соня, ми. подойди ближе к зеркалу. Не те е страх от мене. Тя има 7 милиона и цяло и 15. Неужели все в порядке? А ничего в комнате странного, видишь? Может, шкаф открыт? Юка, помниш кога имаше пожаре тук? А? Нет. Помниш? О, да, тук пожар. И ти капе на Наш теб. план удался. Мы все снимали на камеру. Ничего плохого не случилось. Ну, призрак же был. Был. Но он ушел. Значит, мы все сделали правильно. И что будем делать? Может, спать ляжем? Ага. Спать Сигурно конечно, 3 часа. А я очень хочу спать. Ну, давай завесим зеркало на ночь. Конечно. Тут вообще без вариантов. Каква снимка? Я не знаю. 8 години в YouTube. Тя е на 19 вече. Как не знаю? 8 години, аз съм на 7. И така е 6 на половина, а така е 6 и половина, което не прави 7. Той е на 7. Тя преди една година е била на... Тя е на 20 в момента. Миналата година, 2023 е била на 18, 2024 на 19, тази година е на 20. Фари! Това не е фури. Еми, какво е? Прилича ми като фари. Ей, Соня, какво качваш? Имот. Всем привет! Нови фото на Бако. Йо. Бе, тя е много красива. Бро. Тук ще ви покажа това видео. Тя беше с кулна арт. Не можеш да правиш арт. Дали можеш? Покодиро, крокодило. Тралалело, тралала. Ой, тук с... Крокодило, брат. Не бе, как беше та? Бан. Там беше пан... От цирка. Amazing Смотри, что Amazing Digital Circus. крутой. Я со своей Hello, подружкой. my. А я на вас выступаю. И главният злодей на този цирк е... Познайте кой. Забите. Аз се слушам тралалело, Тралалело, тралала. Морконино, муркора. тралалело. Тралалело, трала. Ето, тук тя беше клоун. Ето. Ето я. Юки, what the fuck? Тя има телеграм. Всем привет, What Чипс. the fuck? У меня произошла очень странная ситуация. В наш дом вломился какой-то странный тип в костюме клоуна. Но он был не в костюме обычного клоуна, весь разноцветный, Тралалело. а черно-белого. И он был не смешным, а скорее ужасающим. Фонк. Еще он стучал в нашу дверь. В
общем, это было очень Ура. шутка. Расскажите в этом трейде, боитесь ли вы клоунов? И знаете ли вы, кто такой клоун-арт? Жду ваших ответов. Сонь, может быть, тебе уже что-нибудь ответили про клоуна? Точно, давай проверим. Бро. Привет, Чипс. Привет, Соня. Это же Диана. Да, я тоже боюсь клоунов. Я знаю, кто такой клоун-арт. Пожалуйста, будь осторожна. Давай посмотрим еще ответы. Что? Не может быть, это же он. Тралалело. Пранки! Esa truquera y un carecoseto. Вот truquera. Perfecto. Спартак фото. Я не знаю. Спанч Боб. Мику. Кой мильку. Машина та, която я продава в Дуалинко. Аз нямах лута, първо се да гледам тъпи. Аз ще да паузира. Damn, bro. Hold on. Damn. Sheesh. Ей, йо. Ей, йо, сыс. И приток сок березовый кладной, и тебе послушайте волю по тропе, ну лес кустой, матата березкой новым про него. Диана, не Диана, она Про него знает. от Конарт. Он маньяк? Почему арт? Да, и как от него избавиться? Ты чего молчишь? Все в порядке. Диана, не молчи. Нам страшно. Может, это не Диана? Кто? Согласна. Значи, после пизда. Так, миналия път от това нещо. Къде го яде? О, майку! Пушено месо. 5 минути. Я так и знала. Что ты к нам привязался? Что тебе от нас нужно? Юке. Чими. Бамфо. Баку. 12 июля 2024 года пропала известная блогерша. Молодая девушка